Господ ни дава възможност да се утешаваме един другиго. Господ е неприкосновена сила. Той ни дава тихи и мирни мисли, но ние често не можем да ги приемем, защото сме под влиянието на средата, в която живеем. Трябва да се молим на Господа да не ни забравя, да сме постоянно свързани с Него в мислите и чувствата си. Всяко дадено послушание трябва да се изпълнява с любов. Нужно е да знаем, че всяка работа на земята е Божия, без значение на това кой ни я дава, кой я ръководи, дали е добър или лош, дали е вярващ или не. Ние трябва да работим като на Бога. Затова аз бях предупреден от Господа. Когато вече за 5-ти път досаждах на владиката с молби да ме освободи от длъжността настоятел, за 6-ти път бях поставен за игумен в манастира Покаяница, където знаех, че ще имам големи неприятности. До тогава бях в Енория във Влашки дол. Сънувам, че стоя пред Господа. Виждам на него епитрахил, върху него широк омофор и на омофора още един епитрахил. Господ ми казва: защо воюваш и нямаш послушание? После ми обясни в какво се състои моето непослушание. Където и да съм поставен за настоятел, постоянно съм досаждал с молби да ме освободят. Много тежка ми беше тази длъжност, защото братята не се разбираха помежду си. Всяко дадено послушание трябва да се изпълнява с пълна любов, ревност и преданост. Не трябва да се обръща внимание на зависта и злобата, която кръжи и напада. Когато ми каза всичко това, Господ 3 пъти ме прекръсти от главата до петите, взе епитрахила и го постави на главата ми. Навсякъде е неправда на земята, независимо дали се отнася за светския или за църковния ред. Всичко пада върху този, който работи, а който не работи, се измъква. Човек трябва да се труди и заради тези мошеници, които са се хванали за генералния директор или шефа на персонала и нищо не правят, а имат по-добра заплата. Но не бива да им се обръща внимание и да получават повече пари, това нищо не ги ползва. А ако човек работи съвестно, има Божието благословение. Дори и заплатата да е малка, Бог ще даде да има и спестявания. Когато човек знае, че всичко проистича от сърцето, така навиква на молитвата, че работи всичко със сърце за Бога, а не за хората. Отче, как да работим от сърце? Чувства се със сърцето, а не с главата. Ти не можеш да усещаш с главата, с нея мислиш. Когато работиш с желание, тогава не работиш с мислите, а с сърцето. Нужно е да се упражняваме да правим всяко нещо от сърце, и когато се молим, и когато говорим. Необходимо е да имаме духовен наставник в това дело, защото, както казват светите отци, сърцето и умът трябва да се съединят, чувството и желанието да са единни. Така молитвата се настанява в сърцето. Отче, опитвам се да спусна ума в сърцето с помощта на дишането, както учат светите отци, но чувствам, че сякаш сърцето ми няма място. Усетих дискомфорт в цялото си тяло. Какво да правя? Това е защото ти въобще не си спускал ума в сърцето, а си го представил в главата, както е опасно. Човек може да се повреди. С учениците често става така, претоварват кръвоносните съдове в мозъка. Това е опасно. Нужно е всичко да се прави от сърце и да имаме духовен ръководител, който да ни обясни тези неща. А днес е трудно да се намери опитен в духовния живот ръководител. Трябва да се учиш и да знаеш, че всяка работа на земята е Божия. Не работим за хората, а за Бога. Ако се научиш да правиш всичко от сърце, няма да ти е необходимо да се упражняваш да спускаш ума в сърцето. Защото ти мислиш, че си спуснал ума в сърцето, а в действителност умът ти е в главата. После не можеш да се освободиш от тази мисъл и ще свърнеш от правия път. Как бесовете измамват хората чрез сънища? Често се случва онова, което сънувам да се сбъдне. Със своя слаб разум успявам да разбера, че това не е Божие дело, а на врага. Между другото, случва се да сънувам някакви неща и се плаша, че ще се случат както е ставало по-рано. Бесовете гледат дали човек обръща внимание на сънищата. Те знаят какво влияние имат сънищата върху човек, също знаят какво могат да сторят. Например, да му докарат някакви неприятности в семейството. Тогава човек започва да вярва на сънищата. Бесовете натрапват тези случаи от сънищата и който се подаде, става неспособен за живот. Постоянно очаква да разбере бъдещето от сънищата. Бесовете управляват тези, които им се предават.
Сатаната е безплътна мислена сила, а ние разумна сила в плът. Дяволът не притежава свръхестествена сила над човека и няма право да върши насилие над него, може само да предлага. Но ако човек му се предава, той го държи в своята власт и човекът върши неговата воля. Има много хора, които се занимават с магия, предават се на бесовете и те ги управляват. Състоянието в семейството зависи от това дали има мислена хармония или не. Ако живееш заедно с родителите си, тогава трябва да им се покоряваш. Ето, на село има едно вярващо семейство, редовно ходят на църква, причастяват се, но нямат мир и напредък в дома. Друго семейство не е толкова вярващо, рядко отиват в църква, но имат напредък, каквото и да подхванат става, да се чудиш как. Това е защото имат хармония в мислите си. Замислената борба с съседите. Една баба ми се оплаква, че няма мир от комшийката си. Онази хвърля в двора и по стълбите какво ли не, жената не знае какво да прави. Аз си казах, защо постоянно общуваш с нея и се караш? Тя ми отвърна, че даже да не говори с нея, а аз отново настоявах, че всеки ден се кара. Постоянно мислиш за злото, което ти причинява. Остави я, нека да си върши работата. А ти се обърни към Господа и ще видиш, че нищо няма да излезе от това, което тя прави. Моят син има епилепсия и аз се притеснявам поради това, случва се и да се напия. Как да бъда безгрижен, като знам, че синът ми е болен? Прочетох в Библията, че това се лекува с молитва и пост, а аз грешният не знам как да изпълня това. Научи се да се молиш от цялото си сърце. Когато се изправи твоят живот, тогава и на детето ще му е по-добре, защото греховете на родителите обременяват децата. Моли се от сърце, съсредоточено и тогава всичко ще ти потръгне. За духовния опит. Всеки, който иска да живее благочестиво, ще претърпи големи страдания, за да придобие драгоценния духовен опит. Трябва мислено да се изменим и всичко около нас ще се промени. Да се молим на Господа да ни даде търпение и сила да прощаваме, защото ако ги имаме в нас и около нас настъпва хармония. Често настроението ни се разваля, когато разговаряме с някого, защото ние без думи чувстваме уважават ли ни или не, обичат ли ни или не. Бог е дал на човека една жена, а мюсюлманите имат повече. Ако на земята някой е живял както си иска, то това е било цар Соломон, синът на цар Давид. Господ го надарил с мъдрост и мнозина идвали, за да го послушат. Той имал каквото пожелаял, но казвал, каквото и да пожелаяха очите ми, не им отказвах. И ето, всичко е суета и гонене на вятър, защото всичко е кратко и преходно. Затова бъди мирен, кротък, благ и ще има мир в семейството ти. Кротката душа не може да мисли негативно, затова е толкова приятно в нейното обкръжение. Нужно е да търсим центъра на живота – Христос. Трябва да даваме житейски пример на своите деца, но ние не даваме, а се надяваме на нещо добро. Децата ни могат да станат още по-лоши от нас. Младежта навсякъде е опропастена, а светът остава на младите. Децата, чието родители са вярващи християни, са станали сатанисти. Покаянието не е само отиването при свещеника и изповедта за греховете. Необходимо е да се освободим от злите депресивни мисли, защото покаянието е обръщане към абсолютното добро. Заради кротките и смирените Бог ни благославя да имаме хляб. Няма нито едно разумно същество, което в действителност да не вярва в Бога и да не копнее за Него. Няма безбожници, а противници на Бога. Бесовете вярват и треперят, но се противят. Така е с хората. Нашата държава е основана от свети хора, а ние постоянно се отклоняваме от пътя. Нашият народ е избран, но за това и страдаме много. Държавата ни е основана от свети хора. Като техни потомци би трябвало да се вглеждаме в тях, а не постоянно да се отклоняваме от пътя. И ние, свещениците, сме много виновни, защото между Първата и Втората световна война не направихме нищо. В духовния живот всичко е важно. Поучението е произнесено в манастира Витовница на Кръстов ден 97 година. Аудиозапис. Ако сами не се смирим, Бог няма да престане да ни смирява. Трудим се да правим добро и всеки от нас желая денят ни да е мирен, но пак нещо ни пречи. Желаем спасението, но имаме противници, които постоянно воюват против нас, духовете на злобата.
Тези, които се трудят да бъдат добри, имат много изкушения, поради нашата гордост, от която трябва да се освободим и да се смирим. Отците казват, ако сами не се смирим, Бог няма да престане да ни смирява. Значи, ако не искаме да се смирим, Господ непрестанно ще допуска духовете да ни пречат. Необходимо е да минем през много мъки и неволи. Изкушенията започват едва след кръщението. Не е леко на тези, които не мислят за спасението си, а още повече на нас. Трябва да се смирим, защото когато се смирим, дяволът няма сила да се бори с нас. Бедите тогава няма да представляват нищо. По това разбираме, че сме мили на Бога, когато Той ни води през много неволи, беди, страдания, мъчения и много сърдечна болка. А ние си мислим, че вярващите имат лек живот. Онези, които се кръщават, мислят, че веднага ще полетят. Едва тогава започват изкушенията. Как да се борим против гордостта? Да се смирим. 50 години съм настоятел и са ме спохождали какви ли не неприятности и неволи. 8 пъти писах молби да ме освободят от длъжността. Господ ме предупреди да не правя това. Най-тежко ми беше, че братята не се разбират помежду си, заради това подавах оставки. Но Господ прави така. Той не желае да бъде както искам аз, да ми е добре като игумен. И за това временно ме освобождаваше и отново ме поставяше. Владиката казваше, какво ти има, човече, не искаш да си настоятел, а другите точно това искат. Беше ми тежко, аз и за това отидох в манастир, защото бях тежко болен. Лекарите казаха, че няма да живея повече от 5 години. Отидох в манастира Милково и там заварих 30 руснаци. Никой от тях не ядеше месо, много обичах техния борщ. Слава Богу, оздравях, но нервите ми се изтощиха. Всички ние, които сме горди, трябва да живея в мълчание. Обикновено след такива тежки болести идва страх от лекарите. Имахте ли и вие такъв? Нямам страх от докторите, но виждам, че те самите не могат да се излекуват. Деца, които бяха физически по-здрави от мене, починаха. Очаквах през 37 година края на живота си, а след малко на 19 октомври ще навърша 84. Имах 2 сърдечни удара поради многото приказки с хората. Преди 5 години имах сърдечен удар от дясната страна. Мислех, готов съм, но отново оживях. Въпреки че нямам сила да говоря. Мога да служа и да пея. Трябва да мълча, да живея в тишина, но какво да направя, когато хората идват с такива грижи и проблеми? Никога не съм имал кръвно, но когато слушам човека с неговите неволи, те идват върху мен. Затова и кръвното ми е високо. Не обичам да пия лекарства, но ето, че съм жив. Ние сме глезени и очакваме всичко да се прави по нашите желания, затова сме неспособни за живот. Какво да правим, когато някой ни прави зло и ни безпокои против волята ни? Желаем да се смирим, а не можем. Очакваме, че всички ще вършат нашата воля. Още от малки сме научени така от родителите. Искаш ли това, искаш ли онова? Аз не можех да ям нищо, освен малко лук и краставици до 16-та си година. Баба ми, майката на баща ми, се ядосваше. Казваше, че трябва да съм градинар, като искам да ям само краставици. Родителите ми имаха проблем с изхранването ми. Не можех да ям пържено, само постно. Снаха ми биеше племенника ми с тоягата, когато не можеше да яде нещо. Той ядеше и плачеше, но издържа. Ние сме глезени и очакваме всички да изпълняват желанията ни, затова сме неспособни за живот. Дори желанията на царете не винаги се изпълняват, камо ли на нас. Затова трябва да се смирим. В Печката Патриаршия имах един послушник от Бело поле, село Удопеч. Баща му беше бедняк, имаше 7 деца. Това беше през 51 година. Най-малкият брат на този послушник беше на 4 години. Майка му беше като ангел, а той немирен, непослушен, не й даваше мира, измъчваше я. По-надолу от тяхната къща имаше момиченца, 2 мънички близначета, а той хвърляше камъни по тях. Не дей да хвърляш, ще им разбиеш главата, му казвах, но той продължава и над. Ще ми платиш добре, казах му аз. Хванах го за ръката и в копривата, а той вика. Ако не слушаш майка си, ще бъде така. И детето започна да слуша какво му говори майка му. После порасна, отиде в училище, идваше и в Патриаршията. Питах го дали се сеща за онази коприва, а той каза, че и до ден днешен си я спомня. Човек може да се смири, а ако не иска, ще остане горд.
Смири се, почитай родителите си и всички. Ако почиташ всеки, няма да участваш в мислената война. Ако воюваш мислено с някого, няма да имаш мир. Ако почиташ всеки, няма да участваш в мислената война. Така преподавателите с гордост и авторитет влизат в часовете, а детето не понася авторитета на майка си и баща си, камо ли на учителя. Той трябва да преподава от сърце, тогава ще въздейства върху децата. Колкото и да искаш нещо на сила, то няма резултат. Мисълта притежава страшна сила. Божият промисъл се проявява за нас чрез родителите и началниците в работата. Ако искаме да спечелим детето, трябва да му окажем голямо внимание и любов. Появи ли се мисъл, че е нужно да го предупредим да изправи живота си, сме му нанесли мислен удар. Забелязах това, защото дълго време бях игумен. Виждам, че държанието на мой събрат с някого не е както трябва и ако в мен се зароди мисълта, че е необходимо да му направя забележка, това вече е мислен удар. Нашата мисъл притежава огромна сила и мощ, особено на родителя. Той трябва всичко да търпи и да прощава. И не само той, а и всички ние. Само с мисли на добро, любов и прошка привличаме другите. А мисълта, която иска да коригира характера им, е мислен удар срещу тях. Колкото и да ни е близък някой, той се отделя, защото мислено сме го нападнали. Струва ни се, че мислите ни са нищо, а те са страшна човешка сила. Не сме се научили да бъдем мирни, тихи и търпеливи в живот. Сами на себе си правим зло и на ближните си. Молитвата е храна за душата. Както за тялото е потребна храна, същата потребност има и душата. Ние обикновено храним душата с животинска храна, а тя не може да се развива. Никога не е късно за покаяние. Ако бяхме единомишленици, щяхме да сме добре. Ако имаше покаяние в нашия народ, той нямаше да е в това състояние, нямаше да имаме толкова неприятели. Не разбираме, че в нас е божествената енергия и живот и злоупотребяваме с тях. Ако бяхме единомишленици, щяхме да сме добре. Как да откажем пушенето? Човек трябва да яде 3 дена само ябълки и нищо друго. На 4-тия ден организмът не понася никотина. Ябълката прочиства. Нужна е твърда воля да не вземаме цигарата в ръка, ако ще да е от злато, камо ли пък от смръдлива трева. Как да овладяваме емоциите и нервите си? Нужно е да обръщаме внимание на сърцето, да пазим мира и тишината в него. Да не се вглеждаме в средата, в която живеем, иначе се оплитаме в негативните енергии около нас. Това е защото сме мисловен апарат, приемо-предавателна станция. Когато се включим в негативната енергия, няма да имаме мир и покой, сами ще си създаваме неприятности. Трябва на всяка цена да запазите мира в семейството. Затова много трябва да се търпи и прощава, без това няма напредък в живота. Родителите възпитават детето особено до 5-та година. Днешните деца в мнозинството си са глезени. От такива не може да се очаква нищо добро. Родителите не възпитават правилно децата. Особеностите на характера се изграждат до 5-та година. Самите родители страдат най-много от това, че са вършили всичко по волята на детето. Когато то порасне, неговите капризи стават големи и неизпълними. Тогава се появява проблемът с децата. Сами сте си криви, родители. След 5-та година характерът не се променя. Детето се е научило на самоволие. Докато децата са малки, малки са и капризите им. Когато пораснат, те стават големи. Когато не искам да изпълня волята на детето, какво да правя? Волята му трябва да се пречупва, да се научи, че родителската дума е светиня. Така детето става способно за живот и почита хората. Старият и новият календар. Аз съм българка, тук съм омъжена, постия всяка сряда и петък, но знаете, че между нашите църкви има разлика в календара. По кой да празнувам? Да, българската църква през 69-та година прие новия календар. Нашата църква държи стария. Когато си тук, спазва и нашия календар, а когато си в България – техния. Различни поучения. Заболях от тумор в гърдата, дали мога да се излекувам без операция? Трябва да внимаваш с храната, защото от нея се добива този тумор. Храната е отровена и мазнината от тази храна въздейства за появата на тумора. Ако човек яде здрава, а не отровна храна, организмът сам ще го изхвърли. Аз и сестра ми сме вегетарианци, а сега на нея не й достига желязо. Какво да ядем?
В копривата има много желязо. Да пие чай от капина. Аз обичам да говоря за Бога. Когато хората ми говорят за своите проблеми, аз им казвам, че трябва да се молят на Бога. Че кой ти е казал да говориш? Ако искат, говори, ако не, мълчи. Имам слаби нерви и пия лекарства. Дали трябва да ги пия, докато съм жива? Аз също имам болни нерви повече от 50 години. Рядко пия лекарства, защото много говоря с хората. Как да се молим на Пресвета Богородица? Трябва да се обръщаме към нея от сърце и да търсим нейната помощ. В последно време тя се явила на мнозина и казвала: аз се моля на моя син, но вие нямате покаяние, няма промяна на живота ви към добро. Кайте се, докато има още време, защото се е съкратило, ще дойдат тежки дни за човешкия род. Ще трябва много да се каете за своите грехове, за да не би на страшния съд да ви постигне съдбата на онези, които са отстъпили от Господа. Светите отци казват: земята е дала пещера, където да се роди Спасителят, а човешкият род е дал на Господа Пресветата Майка. Никой не би могъл да ни избави, освен този, който ни е сътворил. Той взе върху си нашата природа, за да я преобрази и възкреси. Който е в Господа Исуса Христа е нова твар, нов човек. На земята животът е твърде кратък, но за това време ни е дадено много. Дадена ни е възможност от сърце да се обърнем към Господа, а Той е, който ни преобразява и възкресява. Затова християнският род е много щастлив, че има непрестанната молитва на Богородица пред Божия престол. Виждате, че и тук на земята, ако сме послушни към родителите си, когато им поискаме нещо, те веднага го изпълняват. И Майката Божия непрестанно моли Господа за нас. Трябва да се покаем и да се преобразим духовно. Трябва да се осъзнаем и да видим, каквото и да има човек на земята, всичко е едно нищо, суета и мъка. Каквото и да имаме, каквото и да сме правили, всичко е преходно. Затова трябва да се обърнем и да дойдем на себе си за свое добро. Виждате какво става на земята, особено в нашата страна. Страшно. Нашите мисли и желания се осъществяват, а те са зли и много си патим. Нужно е да се преобразим духовно. Потребна ни е помощта на някой, който да ни помогне в това. Имаме велики молитвеници пред Бога, не само ние сърбите, а и целият човешки род. Имаме Богородица, която непрестанно се моли. Да помогне на нашия изстрадал сръбски народ да се осъзнае, да се преобрази, да остави злото и да се обърне към абсолютното добро. Ако мислите ни са тихи, мирни и пълни с любов, ще има мир на земята, навсякъде ще е хармония. Всички очакват от нас любов и внимание, а ние какво правим? Убиваме себе си и родния си брат, обичаме да воюваме, без въобще да размишляваме какво правим. Затова трябва да дойдем на себе си и да молим Господа да ни преобрази. Жената може да спаси лошия мъж чрез послушанието. В семейството няма единомислие и разбирателство, защото нашите майки нарушават заповедта за брак. Те сами правят ад за себе си, за мъжа и децата си. Една жена ми се оплакваше, че мъжът й бил пияница и комарджия. Казваше: как да го слушам? А аз й отговорих: ако беше послушала Божията заповед, в която Господ казва, че твоята воля трябва да е под властта на мъжа, и ако неговата дума за тебе беше светиня, какъвто и да е той, Бог би направил така той да стане благороден заради твоето послушание. Нашите майки не знаят това и ето, че няма мир и покой в семейството. Родителите са сами, нямат деца и въпреки това нямат мир. Единият е на една страна, другият на друга. Заради искреното покаяние Господ удължава живота. Заради искреното покаяние Господ удължава живота. Ако човек остане упорит в злото, Бог съкращава живота, особено на хора, които са силни, за да не се разпростре злото и да придобие големи размери. Такъв е примерът на цар Юлиан Отстъпник, който искал да разруши църквата. Тъй като бил упорит в злото, бил лишен от 14 години от живота. Ние се молим Господ да продължи живота ни. Нужно е да сме послушни. Необходими са ни неволи и страдания, да не ни е всичко наред, защото тогава имаме смирение, а без тях бихме подивели. Имаме повече доверие в приятелите си, отколкото в Господа, и за това страдаме. Малко доверие имаме в Господа. Повече се доверяваме на приятелите си. Към Бога въобще не се обръщаме.
Мислим, че той е зает, че няма време за нас и сами трябва да решаваме проблемите си. Заради това недоверие страдаме. Нужно е да се потрудим да сме напълно покорни на Божията воля. Затова светиите са били благодарни на Бога и когато изпълнявал и когато не изпълнявал техните желания, защото са вярвали, че Господ знае кое е добре за тях. Житейският опит се плаща скъпо, затова е ценен. Какво може да ни кажете за музиката, която слушат младите, за филмите, които гледат? Как да накарам дъщеря си да не гледа и да не слуша тези неща? Това трябва да стане постепенно, за да разбере, че всичко това е празно. Житейският опит се плаща скъпо, затова е ценен. Онзи, който не е изкусен, не може да схване това. При мен веднъж дойде една девойка, виждах, че е тъжна, умислена, каза, че не може да прави нищо, загубила е воля за живот. Попитах я да не би да се е загледала в някое момче повече, отколкото трябва. Казах и, че не трябва да се поробва от него. Затова не можеш да учиш, само мечтаеш, а ще има и по-хубави от него. Това се случи и на мен, когато бях на 44 години. Една омъжена жена ми пишеше писма. Аз й отговорих: защо ти е калугер? Имаш си мъж, седиш си със съпруга, фантазираш за монах. Какво ти е? После бедната се обърна към друг монах. Ще дадем отговор за своите мисли. Трябва да направим всичко, за да придобие мир и тишина. Като разумно естество ще дадем отговор на Бога за това как сме употребили мислената си сила в този живот, какви мисли сме имали. Какво е потребно за придобиването на вътрешния мир? Внимание и разсъждение за всичко. Господ казва на Исус Навин: каквото и да предприемеш, първо размисли дълбоко за всичко. Вниманието е необходимо и за молитвата. То трябва да я предшества, за да знаем какво искаме и за какво се молим. Често само изричаме молитвите, четем ги наизуст, не участваме в тях със сърце и чувство. Когато сме благодарни за своето положение, тогава ще ни е добре. Трябва да сме благодарни на Бога за положението, в което ни е поставил, защото всеки човек на земята има своя задача. Всяко листенце, всяка тревичка, всяко цветче има задача, която извършва. Ние се трудим, а Бог планира какъв ще е нашият живот. Когато сме благодарни за положението си, тогава ще ни е добре. Всичко е важно, няма нещо, което да не е важно. Всичко е важно, няма нещо, което да не е важно.